и православен народ, да помене Господ Бог в Своето Царство Небеско, сега и винаги, и във вечни векове. Светейшия наш отец Неофит, български патриарх и софийски митрополит и всички православни епископи и целият свещенически, свещеномонашески, свещенодяковски, монашески и дяковски чин, да помене Господ Бог в Своето царство, сега и всякога, и във вечни векове. Блаженно починалите наши екзарси, Антима, Йосифа и Стефана, и блаженно починалите български патриарси Кирил и Максим, и българските архиереи Иларион, Кирил, Натанаил, Геласи, Йоан, Геннадий и всички от века починали наши отци, братя и сродници, да помене Господ Бог в Своето царство, сега и всякога и във вечни векове. Блаженно починалия наш освободител Александър Николаевич и всички войници, които загинаха на полето на войната за вярата и за освобождение на Отечеството ни, да помене Господ Бог в Своето царство, сега и всякога и във вечни векове. Титулите, настоятелите, дарителите, благокрасителите, пеещите се, трудещите се, молещите се в този свят храм, вас и всички благочестиви православни християни, които живеят в тази свободна околия, да помене Господ Бог в Своето царство, сега и винаги,